С хляб и сол посрещнаха учениците в основно училище Стефан Караджа в Добрич. Нека заедно да превърнем нашето училище в едно желано и приятно място за децата, каза директорът Анжела Панчева. Уважаеми родители и колеги, нека заедно да превърнем училището в едно желано и приятно място за младите хора. Място, в което не само получават знания, но и създават много приятелства. Място, в което разкриват талантите си. Нека всички да бъдем близо до децата и да ги подкрепяме. На добър час! Учениците влязоха в класните стаи. Най-нетърпеливи бяха първокласниците. Всички се вълнуваме от този първи учебен ден, заяви преподавателката Радка Михайлова. Защото всички се вълнуваме. С голямо удоволствие искам да представя и госпожа Георгиева, като и казваме на нея едно голямо добре дошла в нашето училище и да се присъедини към семейството на нашия колектив, като и желая дълги години да работи в системата на образованието. Здрасте, всички слайд цифри! Ще ви поведя в час!